неща, хора, аз съм Гого Макс Керезов и сега съжалявам, че че направо всички клипове си изтрих от канала, но сега ще правя нови и мисля първият ми клип да бъде някаква обява. Значи, моя приятел Рик ТВ си сменя името на канала и вие избирате какво да му е името. Те са 3 имена, да си за първо. Аз ще кажа каквото вие искате да ми е името. Какви ще да са английски, български. Измислете там, напишете ги в коментарите. Или ако можете да снимате клип да го качвате, качете го. Ама надали ще го открием. После в коментарите ги напишете. И да знаете до 17 декември 2015. Да. Така, също, което щех да казвам, вие си избирате какви да бъдат имената. Срок го знаете, всичко знаете. Също в коментарите напишете името и ще изберем с приятеля ми Рики кое име е добро за канала му и ще видим. Победителя ще получи похвала от мен. Или ще направи специален клип за него. Да, какво иска? 3 неща има да иска. Може нещо на Майнкрафт. Може нещо на Майнкрафт. Каквото си искате. Искам само да ви кажа, че какво ще да казвам? Исках да кажа, че който е победител, вие си пишете името и хем там моите имена какво искате да ми се казва. Много студено, за това говоря така. И аз ще направя клип и ще кажа кой е победител. И после ще направя специален клип за него. И така. Също от мен ще има няколко клипа, които искате. Значи вие си избирате 3 неща, които победителя казвам в клипа. И аз ще напиша в коментарите направо кой е победителя. И ще направя специална изненада за него. Той си избира няколко игри, аз ще ги изброя. Значи, може Детрън, направо Детрън няколко неща да направя. Murder Game няколко неща да направя. Те са 3 неща да направя. Пробка 3 неща да направя. Или пък Counter-Strike портаблен 3 неща да направя. Те са някакво портаблен, не знам, че още не съм си взел лаптопа, затова. Също... Това беше от мен за сега. Нешко. Добре. Също... Пробка, Murder Game съм казал, Детрон съм казал. Също и Майнкрафт може нещо да направя 3 неща. Имам си как мога да му направя нещата. И също може да направя и на Pixel.